Смятате ли време за кратък анализ след матча ЦСКА Хебър? Първо поздравявам чета за победата. И аз, ЦСКА е по-класен отбор, както казах в прогнозите ми, които давам. Няма какво да се притесняваме, това е Хебър, така че не трябва чак някакви огромни изводи да си правим от този матч. Така, започнем от вратара. За съжаление, втори матч подред му вкарват гол. И то с по единствен удар във вратата. Два удара във вратата, два гола. Негови, иначе има вина за гола, защитата заспа, метнаха ни бърстъч и стана белята. Като цяло, за мен Диогеров е добър вратар, но Босатокото му изтече наказанието след още един матч. Както казах, ще си захапе и Диогеров ще е резерва. Това е моята прогноза. Да видим дали ще позная. По отношение на защитата, това момче Санянг, трябва да му намериме заместник много бързо. Заради него Босато сега не играе 5 мача, направи детинска грешка срещу Черно море и знаете всички какво се случи. Вчера за мен е направи дуспа, която съдята не я даде, за което съм доволен, но може и да даде. Много е рисков, отзад го разминават, някой после на отбор ще не направи смешни през него. Но има си ръководство, има си треньор да си го мисля този проблем. Защита имаме проблем. Напред включванията му са добри. Тибо Вион, както винаги, се раздаде. За мен е много сърцат футболист. Радвам се, че остана. Направи един удар, който искаше да вкара като срещу Ботев Враца. Не му се получи, не оцели вратата, но ело за старанието на момчето. За съжаление, нямаме нападател. Трябва бързо да се вземат нападатели. Без централен нападател тип Таран няма да стане. Отбори като Хебър ще ги биеш, но по-силните отбори ти трябва нападател тип Каранга. Но не един, а двама. Защото ако приема се контузи или бъде наказан, както се случи с Каранга и ние доиграхме сезона без нападател, яхте ние не записахме нито една победа до края на сезона. Така че за мен селекцията в ЦСКА е закъсняла за пореден път. Но новото ръководство се оправдаха, че са отскоро, че сега навлизат. Щяло да се гони Шакич и Юга. И добре, бе, на официалното представяне, защо ги представяме тези футболисти, казваме, че ще разчитаме на тях за новия сезон, сега пък щяло да ги гониме. Айде, за Шакич съм съгласен. Ама Юга защо го гориме? Юга е сърцат футболист. Аз винаги се е раздавал. Беше капитан на отбора. И сега ще го гониме. И, окей. Мисъл, щом така са преценили. Ако мога да изгониме и Файтон, ще е най-добре. Вчера единственото хубаво нещо беше, че Файтон не игра. Аз съм го казал, винаги като играем 100 футболист, не играем с 10 човек. И кой дере та котка е? Така се дере. Хайнц, втори матч подред, много слаб. За мен трябва да седне малко на пейката, да се успокои, да бъде малко резерва. За мен мъчат го ни на негова непривидна позиция за него, но не се представя добре. Втори матч подред, изпуска сам срещу вратара. Нещо не е както трябва при него. Браво на Станислав Шопов, че вкара гол. Марселино вкара много хубав гол. Браво също, за което първи гол на Чурбаджийски. Много се радвам за малото момче да е жив и здрав. Пожелавам още много голове с червената фанелка и да бъде титуляр, наистина се представи на ниво. Чака ни следващ много труден матч срещу Спартак Варна. Мисля, че ще го спечелиме, но трудна победа очаквам с един гол разлика. По отношение на наказанието, както ви казах, приятели, много е гадно да се играе без публика. Какво им пречеше на БФС да заменят наказанието без публика, поне на стадиона да присъстват деца. Да има някаква врява там, поне малките армейци да могат да гледат ЦСКА. Аз съм гледал над 500 мача на ЦСКА
ще го изтърпя и това. На COVID, като беше положението, не ходих половин година, ще го изтърпим и това наказание, но поне за децата трябваше да направят компромис. Но, както винаги, никой не му пука. Слага се някакво наказание и цялата публика на ЦСКА да страда за това, че 100 човека са нахули. Еми да, но не е справедливо, според мен не е честно. Но такива с правилата, ще си го изтърпим още 5 мача наказание. Живи и здрави септември на матч. Това ми беше първи изпуснат домакински матч от много дълго време. Но пред телевизора не е същата емоция. И така, приятели, само ЦСКА и ще се видим скоро.